Yeah. Болни времена изискват болни рими. Непримирими от пропаганда не сломими. Тук съм да попитам всяко младо поколение дали този път поне ще изкаже мнение. Дали ще изоставим децата без да си кажем нещата. Ще оставим ли мутрите от дедите да откраднат храната? Ел президенте, ти не си ангел покровител, но дали на българското ще останеш съхранител? До сега безсравнително умело обединител на статуквото можеш да бъдеш разрушител. В анкетите ги минаваш като изтребител. Скоро ще разберем дали наистина ще бъдеш родния пазител. Еднакво те мразят крайно леви и десни. Престоят ни години интересни. За сега се държиш по средата, където е на мнозинството и душата. Аз нямам намерение да изискам разрешение за изказване на мнение през лирическо произведение. Ще отстоявам моята позиция, свойска амбиция и на негативизма няма да се дам. Злобата на злобните за закуска ще изям. Няма път назад, статуквото за още има глад. Не искам пак да усещам яд, че останал съм безмълвна гад. В предвид всичките конфликти по света, трябва да изправим нашите мутри пред съда. И, ел президенте, ти не си ангел покровител, но дали на българското ще останеш съхранител? До сега безсравнително умело обединител на статуквото можеш да бъдеш разрушител. В анкетите ги минаваш като изтребител. Скоро ще разберем дали наистина ще бъдеш родния пазител. Еднакво те мразят крайно леви и десни. Престоят ни години интересни. За сега се държиш по средата, където е на мнозинството и душата. Да изгоним коалиция мъгниски. Този път няма и да се озорим. Няма унищожителите още да дерзаят. Време е за злото да се порицаят. Отнехте миналото на деджите и бъдещето на децата. Трябва на повечето политици да им се случи каквото на Петрохан гората ще. Към геополитическата нестабилност президента няма да подходи с лабилност. То е шанс да намерим път за руски и европейски толеранс. Ти леви или десни човеко, можеш ли да преглътнеш своето ево и генералата и да подкрепиш на пропагандата от статуквото да устоиш? Сам за себе си ти да прецениш. Те искат мотивацията да спрат гласа ти да сломят и България пак мутрите да победят. Ще ги оставиш ли и този път? Ще спасиш ли родният си кът, използвайки си гласа?